Като чуехме музиката, оставихме работата и от нивата на хора отивахме. Си спомнят старите хора, защото там, на хорото, тези хора изживявали най-хубавите си часове. Хорото. От кога съществува, никой не може да каже. Но то е едно широко разпространено народно творение, никнало дълбоко в народните обичаи. Там, на Мегдана, в центъра на селото от хилядолетия, хорото събира мало и голямо, старо и младо. Групата за изборен фолклор към читалище Христо Ботев в село Белица ще изпълни лазерски танц в старо местно хоро и сборенка. Stop!